Здравейте всички, които ме гледате, здравейте белки, аз съм Знака и тук с мен е Будилчо. PvP-то работи! Сериозно ли? Съжалявам. Е, Ей, какъв хубав старт, Макс. добре. И това е Майнкрафт, имаме работа следващия епизод и за тези от вас, които... Сезон, правим нов сезон, това Какъв? е холивудска премиера. Добре, добре. Първи епизод на втори сезон. На трети, бе! Трети сезон ли? Да. Окей, трети сезон намерява. Да, и решихме да сменим света, защото стария беше някакъв много тъп и не ни идваха никакви идеи, пак тук сега, като почнем наново. О, виждам дърво, отивам да го взема. Първото дърво. Самотната фиданка. Аз се надявам да ти падне бобър на главата. Не знам, ма ще ми падне нещо друго с Б на главата. Еми, Опа! Оп! Не! Внимай, че има хълм. Добре. Дай да вземем саплинг, защото това е... Така е, иначе младата фиданка ще остане без наследници. Не беше падне, гледай сега. Гледаш ли сега, виждаш, спри малко, спри, гледай, чупе ето и пара саплинг. Ооо! Магиосник съм! Не ми харесва. Не, виж сега знак, това и аз го мога, гледай сега. Виж тази роза, чупа розата и пара роза. Къде бе? Опа, розичка. Ето, оп, розичка. Добре, ай, признавам, че не става за нищо. Ох, пак. Те. Къде отиваме? Да знам, дай да разгледаме. Тук има хубаво, не водопад, ме. Хубава водичка. За пиене. Аз предлагам да си направим къща на нова езеро там. Къде? Отдясно, там където започва. Аз предлагам първо да видим насам, кое има, защото има нещо по-готино. Аз чувам овца, което означава, че трябва да убием. Ние не сме почнали още хангар бара ми вече и минус 3. Аз съм убих преди епизода. Така, тук намерих овце. Вау! Аз ги чух преди теб. Тук има толкова планини, че чак едната ми бъгнала и не ми зарежда. Супер! Майнкрафт 1.5. Там има прасета, бе, виж. Да. Трябва да вземем вълна от овцете, да тръгваме просто. Кой ще направи пикак, за да вземе малко камъни, за да си направим? Ами аз имам 3 купчета от магичната фиданка. И аз имам 3 купчета от магичната. Ама аз имам саплинг, Не ви пука. Не, честно. Искам точно. Да, нали, прасето го... Аз имам розичка, така че. Аз имам 3 пар жоли, които ми паднаха от прасе. Окей. Добре, тук има още самотни фида. Къде ще отидем? Не знам. Дай първо да съберем вълна. Аз видях... дай да вземем първо айрон, за да имаме... Добре, шибни някъде крафтинг тейбъла. Ето. Бем! С розичка. Какво да ти кажа? Значи ти направи пикакс, който ще използваме за стоун. И после ще направим стоун. Готово, вече имам стоун. Айде, рубове, давай знак. Предния път аз копах с лопатата, аре без ти. Ти се скъсал. Да, направо. Сега ни е нужно да ми вземаш камъка. Трябва ми само 3 вата. Опа, още едно. Аре. Ето ти розичка. Благодаря, ще я изям. Жалко, че не може да се яде. Да, бата обикаляш и ядеш розичка. Да. Кой е вегетарианец? Знаеш ли, скоро каква тъпотия измислих. Говорихме с едни приятели, такова, нещо за великденските пости. И аз викам, че великденските пости трябва да ги направят празник на вегетарианеца. И то си е така. Няма значение. Няма значение. Печка. Да отидем отсреща, има пещера, в която може да вземем неща. Да вземем този workbench, в който може да скрафнем неща. Що аз? Добре. Не. Той не е ли масалция там? Къде? Давай. Аз го взех. Няма значение. Аз не исках да те одрам просто, като се щупи workbench. Твоята плът беше първото, което ръката ми напипа. Нали, не в лошия смисъл на думата напипа. Защото... Бате първи епизод и вече сме гадни, good job. Искам да ти върна жеста с розичката с това глухарче, което е жълто и явно нещо го е припекало. Мисля, че беше онова прасета. Къде отиваме? Къде отиваме?
Тук има кол, така че... Това е... Дава експириенс. Аз вече не мога да бягам. Аз имам 4 пържоли, дай ги печем. Аз имам 3 пържоли, дай да ги изпечем. Дай да ги сготвим на прифурна. Крафтинг тейбъл е в тебе. Бате, я направо, какво ще правим някакви глупости? Я отивай до Технополис да вземеш една фурна, пък като се върнеш. Добре, връщаме се след малко. Не, няма. Нали? Окей, добре, служи крафтинг тейбъл някъде, че тук гледам май скоро и вечер ще стане. Ами заповядай. Мерси. Добре, не мислиш ли, че намирам малко тъпо мястото, я? Ние ще се махнем. Да, то сега ще стане вечер. С новите опнати скелети. Не, абсолютно. Тия дето стрелят бързо ли? Дето стрелят бързо и стрелят от 16 копчета разстояние. Holy shit! Значи в секунда стрелят по 20 стрела. Ама не, вау! Ако са нацеляли нормално... Добре, нали имаш? Имаш пържот, да. Да бе, сложих. Миначе, че сме гъга сега като стане. Аз тъкво ще ти кажа как не ме е страх от тия неща. Добре, аз ще се кача само като за... Аз ще обера всички глухарчета, за да може... Тук финално се качвам само да видя какво има. Преди да се стъмни на цяло. Аз събирам всички глухарчета, за да може на хората да им стане тъпо, че няма глухарчета. Да бе, тъкмо назад, той ще им стане тъпо. Много ясно. Те хората са... Човек, представи си, значи прасето идва и се опитва да намери глухарче, което да Вау! От тук ми се разкри a whole new world. Тихо, че още не съм ял. Ето, взех си пържолите твой ред. Аз знаеш къде съм. Не знам, ако искаш, мога да взема всичко отгоре си, вау. У нас дупка... Да, ти сега направо, мага. Гледаш ли сега как? Гледаш ли как ще оцеля водата сега, гледаш ли? Да, давай. Майко. Бате, много си крив. Нали липсваше ти да играеш с мен? Добре, че ще вземеш 4 за мен, 3 тъйля. Аз имах 4. Тъйле! А кой направи печката, Технополис, бате, купихме. Глупости, не изплащане. Къде продават в Технополис камен? Добре, айде да чупим тия работи да бягаме някъде. Гледай сега, много яко ще стане тук да се направи един тунел. Да, ако те виждах къде си. За тебе. За наденицата. В наденицата има чубреца. Не умирай, знак не умирай, ето ще ти дам моите паршо. Спокойно е. Сериозно, чупим ги и бягаме някъде, защото тя се стане. Съгласен съм. Аз принципно съм ултра MLG Pro Park, но съм таки мога да убия всички скелети. Боли ма средния пръст, като играя Minecraft. Защото днеска правих The Knife Song с една химикалка. Аз между другото го правя много бързо, вече тръгна да го правя, само някой път много кофти се удрам. Днеска го забързах утра многото и тъкмо си викам, ще го завърша и последния момент се ударих. Имаше някакъв пич в YouTube, му гледах видеото, тръгва да прави The Knife Song и само почва, още не е почнал да пее и само I have all my fin и още като така фин се поряза. После пак I have all my fingers and the knife goes chop и като каза chop и се поряза пак. Много грубо.